скоро. Отиваме да си измием зъбките. И къде? На закуска. Мирише на нещо вкусно. Какво вкусно мирише? Ще разберем. Мирише на баница. Ето сега ще видите как Амелика ще ни направи кафенце. Когато човек, извинявам се, обаче нещо ми заседнало сутрин на гърлото, когато човек няма възможност да си направи кафе в дадения обект, си носи какво? Носи си компактна акумулаторна кафе машина. Когато са тъй, най-излира се. Валиде. Да дойдат и другите. Да, може не. Пътека е разбита мощно. Внимайте да не паднете. Ей, гона, движим се в момента по пътя На магарето. Трябва да знаете, че шофьор на туристически автобус не се става. То е призвание. Друго не остава.
Мастерка, здраво! Абе? Oh my God! Ходил по планините, аз когато ти живял си волно, баща ти стар, измъчен бил, и смъка сърбал чая блажен, а ти в бара коняк си пил. Не какво? Там за историята на селото, как е създадено и от кого е създадено. Значи, преди Балканските войни, княжество България е било едната част, другите наши земи са останали в Османската империя. Пиринска Македония, там цяла Македония, тук части от Родопите
фактически границата между княжеството и Османската империя е минала тук горе по билото, нали, това било, дето присяхме сега. И село Давидково е останало в управлението на турците, а княжеството е било тук надолу, към Лъки, към Асеновград, и имало някакъв бей в Давидково, който много тормозял българите. И доста си християните, да. И доста семейства решават да минат тук през билото и да слязат надолу и да търсят някъде да се заселват. И минават било зимно време. И като излизат тук на този превал, на тая поляна, тук принощуват първите заселници. И оттам вече надолу, като слизат по този път, лека по лека, и намират там покрай рекичката удобно място с вода, и там правят първоначално землянки, в които живеят, и след това вече постепенно и тук долу в ниското. То пак е на един баир. И живеят в землянки, и вече като се запролетява, почват да използват дървен материал, тук камък от това, и си правят селото. И фактически селото възниква като селище 1890 година. Става това нещо. Да, 1890 първите заселници и поставят началото на селото, и то след това вече почва да се разраства. Тук почва дърводобив, занимавали се с занаяти, с овцевъдство, обработвали са вълна, с ковачество. Доста неща има там в музея, дано е отворено да и този кръст е на мястото, където първите заселници от Давидково са принощували, и затова са го сложили на това място. Значи при социализма връх свобода се казваше Момчил. Връх Момчил беше. Момчил войвода е един от големите защитници на Родопите. И миналата година, септември месец, ходихме пък на Момчиловата крепост. И тук и в този район е действала четата. И когато нашествието на турците, и те постепенно завладяват тук крепостите в Родопите, и Инихан Баба е бил голям военачалник, който смятат го за завоевателя на Родопите. Ама то зависи от гледната точка. Мюсюлманите го смятат за завоевателя, а пък да. И когато умира, тук му правят един вид гробница, теке. Само че първоначално беше много по-малко от това, което е, но когато почват тук да ремонтират хижата и ДПС-то отпускат пари за гробницата, и там с стъпалата се правят. По-към края на филма копали Горко, когато му дойде просветлението в пещерата, защото я снимано в пещерата проход на Божиите очи. Появиха се там едни мъгли, едни лъчови, и когато той прозря, че по-добре да останат живи, да се запазят езика, обичаите, това е религия. И той тогава се върна
в пещерите, дето се криеха хората и им каза това нещо и доста, нали, тръгнаха вече с него надолу. Много драматичен момент от филма. Его село Гайдушките поляни са, нали, пътя за тях върви те нагоре, надясно, над него. И така, и другото, което е, нали, пак към края, когато, нали, той като отиваше, дето се криеше момчил с момчетата си, нали, бяха се укрепили, тото е снимано между другото на крепостта Устра. Ходили сме там и тръгна към тях и по пътя си мина през дали точно тук са го снимали, през гроба на Елихан Баба. Само че той не е имал теке тогава. И отмести една каменна плоча, сега е вика тук нагоре.